заредена музика, така, много изключителни емоции. Браво. Да, много с настроение, даже забравих. Как продължаваме? Да, знам. Аз знам как. Аз, ето, единствения човек, който знае как продължаваме. Браво, Криси! Съдрахме да си правим комплименти основно на теб, Криси, и ти се концентрира много, за да се докажеш. Да, точно така. Днес хаш ви разкажа накратко една много любопитна история, която съм сигурна, че ще бъде коментирана по различен начин от зрителите, които ни гледат. Мисля, че и тук на панела могат да се породят, да се породи една дискусия. Става дума за следното. Една жена подарява на доведения си син, 15 годишно момче, който има рожден ден, подарява за рождения му ден два ваучера. Единият е за $50, да си купи компютър за $50. Интересно. Да. И другият обаче е по-интересният, който е за един магазин, в който се продават основно тютюневи изделия. Там има и някои други продукти, артикули, да ги нарека, играчки, дори дрехи има, но основно цигари и различни никотинови изделия. Тя пуска в социалните мрежи, разбира се, то все едно не си направил подарък, ако там не се похвалиш и не споделиш в социалните мрежи, пуска тези ваучери, които е подарила, и това предизвика много гневни и негативни реакции от по-голямата част от нейните приятели, които заявяват, така според мен и с основание, че да правиш подарък на 15 годишно дете, т.е. да му дадеш възможност да си купи цигари или пури или не знам какво, не е най-подходящият и най-удачният подарък. Тя отговаря, че това не се е случило, че тя е придружила момчето до магазина и е свидетел, че той не е взел това. Ако, тя ще се вземе като е с него. Така, да, ясно. Сега смятам, че няма спор по този въпрос, че 15 годишно момче, може би не е най... не може би, със сигурност не е най-подходящия подарък, но тук има... Да, но тук има една по-любопитна, според мен, тема, която мисля, че ние не сме обсъждали. За отношението на родителите към доведените деца, както и доведени деца към родители. Аз тук не мога да твърдя, че тази жена съзнателно е подарила такъв ваучер, защото детето не е нейно биологично. Но мисля, че особено в началото, изключително трудно, поне това са моите наблюдения, примерно децата да приемат новия партньор на майката или бащата, може би защото го виждат като заместител на истинския. Същевременно родителите, които имат заварени деца, сигурно в началото също им е по-трудно да скъсят дистанцията с детето, защото той е плод на любовта на други хора. Тоест, че това е дълъг, мъчителен процес. Познавам много хора, които имат великолепни и чудесни отношения с заварени или доведени деца, но е много по-сложно да изградиш такива отношения, отколкото, нали, нормалните отношения между твоето истинско дете. Ами... Не знам. Сложна материя е доста, според мен, но... така де, не пожелавам на никой да попада в такава ситуация, но според мен е важно да се изгради такова взаимоотношение, защото да като родител на доведено дете, да го оставиш с ясното съзнание, че той си има биологичен родител. Да. А ти си по някакъв начин новият член на семейството, който ще се старае да се грижи за него, нали, като негов по-скоро приятел и малко повече от приятел. Но да е с ясното съзнание. Не бил да се прекратява връзката с родителя. О, да. И аз така мисля. Не, според мен, ако времето е едно от нещата, което е много основно в тия проблеми. Смисъл такъв. При някой изисква малко време, при някой повече да се приеме отсрещния. Единственото, което е, че човека, който е в ситуацията на заместител на негови родител, не трябва да изисква такова отношение към него, като към истинския. Прино да се обръща едва ли не с мамо и тато, някакви такива работи. Просто трябва... Най-важно е биологичният родител, най-често, понеже мъжете имаме по-голямо его, понеже аз съм в такова положение, един ден живот и здраве, моя син също ще има доведен баща, бъдещия партньор на моята бивша съпруга. И естествено не ми е най-приятното нещо, като го визуализирам, като си го представям. В същото време знам, че този човек, ако обича сина ми и се държи добре с него, аз съм напълно окей. Въпросът е тук опира особено до егото на мъжете. Защото това може да е рана, която, ако не е зараснала, може би мисля, че при жените е по-различно. Да, някоя друга жена да претендират, да я наричат майка. Да, мен това е отвратително, но аз понеже съм била и от двете страни. Отношението обикновено на детето, което идва в дома ти и си тръгва и се прибира при майката, както е в моя случай, отношението на детето към теб се формира най-често от майката.
Ако от среща има жена, която казва, ти сега там никой няма да те обича, да не мислиш, той, примерно, бащата си има друга или зарязате, тя формира някакво отношение към теб. И тогава ти трябва да преодолееш това отношение и то с времето, а не насилствено, ти да почнеш пъти от своя страна да обясняваш, ма не е вярно, аз много те обичам. Те неща не стават така. Те трябва да се остават във времето, трябва тихо, кротко, лека по лека, детето само да се отърси от едното, от другото и да формира своето отношение. По-различно е, когато вече, както е в моя случай с Мария и се наложи да живее с Стефан, тогава е малко по-различно. Аз съм имала щастието Стефан да не е такъв напорист, да държи много, тя да го обича, да свиква с него. Много отстрани, много леко, много постепенно влезе под кожата на Мария. Да, Стефан е интелигентен и деликатен човек. Е знаел, че това изисква време, а няма да стане от днеска за утре. Ма той и за двете страни. И за двете. Аз не съм запитвала на Никол на сила да й обяснявам колко обичам, колко аз, тя е мое дете, аз се приемам така. Разбира се, че и двете приемам като наши деца, но по никакъв начин не така. Времето я накара тя да ме приеме. Наша работа като възрастни е да сме отговорни и да не объркваме децата, защото аз съм чувал за истории, в които, примерно, доведеният баща прави подарък на новото дете в живота си и титулярният баща чупи подаръка, умишля, защото просто се изнервя, което се случава, ще ти поставяш егото си на щастието на детето. Тук наистина ролята най-вече на родителите и това е истинско възпитание на чувствата. Аз мисля, че се минава през някакъв етап, но отговорността на родителите, наистина, както и на другия партньор, са от изключително голямо значение. Да, може би, да, опитах се да кажа нещо. Тази ситуация е доста сложна. Съгласна с Юли, че единствено времето и търпението, защото има го този момент, може би, че на всяка цена бързо да се харесат всички страни. И плюс това, според мен, до известна степен става една конкуренция. Нали, защото когато е биологична майка и биологичен баща, нали, те в името на детето еднакво го обичат, иска то да успява. А тук вече, ако си майка и дойде мъж отвънка, ти се стараеш хем той да се чувства добре, хем детето да се чувства добре. И балансът става едно съравнование. Така е. В конкретния случай, който Криси ни показа, според мен тази майка, мащеха, не успяла да изгради такива взаимоотношения с детето и всячески се старае да го тласне по наклонената плоскост или колкото по-скоро да го свърши, да пропуши, така се започва, да пропуши, да му стане черни дробовете бели и после с три черни дроба, като почне да пие. Оле! Аз съм виждал. Така ли малко да разчупиме нещата, какво станахме толкова сериозно?